140 години ни делят от онзи септември, когато българският народ взе съдбата си в свои ръце и заличи границите, начертани от великите сили на Берлинският конгрес. Граници против волята на нашия народ. Защото по волята на великите сили повече от 1 милион българи, едва вкусили от свободата след руската победа над Османската империя, бяха върнати отново под властта на султана. Дейците на Съединението поправиха тази историческа несправедливост. Възродена България показа на цяла Европа как цивилизовано, без насилие, движен от високите си идеали, нашият народ открито заявява своят суверенитет и отстоява своята идентичност. Съединението е триумф на народната воля над цинизма на великите сили. Победа над дръзките, над конформистите. Защото и тогава е имало немалко чуждопоклонници, калипирджии и сириджии, примирени с Берлинския диктат. Но влакът на историята ги подмина. Днес същият този влак ускорява своя ход. 140 години след Съединението българите отново се жалват от дерибеите, а великите сили отново спорят за сфери на влияние. Времената са критични и трябва да признаем, че има политически брокери, готови да похарчат нашето бъдеще, за да си купят чужда благословия, да харижат суверенитета, хазната, дори и нашата идентичност. Всичко онова, за което се бориха Левски, Бенковски, Ботев и Захари Стоянов, всички сподвижници на Съединението. И понеже виждам, че вие наистина реагирате, искам да питам вас, хората на площада, защото това е дълг към тези, които отдадаха живота си за каузата на Съединението и за свободата и независимостта на България. Искам да питам вас, ще оставим ли България на дерибеите? Не, тук пред този паметник е мястото, където единственият отговор възможен е не. Ние няма да я оставим и няма да позволим по никакъв начин да се търгува със съдбите ни. Аз вярвам, че обединени всички заедно ще надмогнем днешните недъзи и заедно ще строим България в заветите на нашите предци. България свободна, демократична, справедлива, просперираща. Вярвам, че ще надмогнем вечните деления, които ни правят уязвими отвън, и днес тези разломи са опасни за държавата. Ще отхвърлим неверието в собствените ни сили, защото скъпо сме плащали в миналото за унизителното разбиране, че нищо не зависело от нас и че съдбата ни се решавала някъде другаде. Ще излезем от комфорта на малодушието. Съединението е нашето вдъхновение. Единни сме успявали и само единни ще пребъдем. Поклон пред дръзките и храбрите. Да живее единна и свободна България. Честит празник!